вижда. Гледай го, 0,86. Скъпа ли го? Скъпан долен. Седмо заварваме това. Седми път една заварка. Малко ще стане, ще предаде всичко. Снимам. Правя видеоконферентна връзка. Сплайса. Май си голата е. Готов е. Готов е. Стана. Братовчет издани го. 9 пъти. Е, 9 на 9. Айч. Днес, ако имам 5 клиента, може да се превърна вечер към 9.